запакованные блюдечки. Они совсем новые. Да. Я в афиге. Вот, смотри, смотри сюда. Я в... Ну-ка покажи. Берем. Они какого года? Made in China. 91-го. Ну тут будет где-то еще не ломаться. Давай так. Стой, подожди. Так здесь магнит... Нет, это... Ух ты! Смотри, штучка для чая, смотри сколько. Смотри. Это все для чая. Вот эти штучки. Сейчас. Смотри. Это все штучки, чтобы для чая. Тут цемента се налива вътре. Добре, ще имаме ли стол? Има такива декоративни стени. Байде, аз се снег защото да бъде, малко пази. Имам само вода. А ще стане, да видите така сконава, така. Изчакайте. Буркани. Ела да видиш сумати буркани, брат. И бутилки. Това е последната жена, която е била тук. Тук има още хора. Брат, картата е за идентичност. 2019 година. Стой! Абе, не се глезете. Фалшиви пари! Фалшиви пари! Какво са правили тук, бе? Ти не го знам. А, брат, защо има... Има фалшиви пари. Копирали се. Чакай малко, момчета. Вижте, бе, зад нас. Той не е ли... Ама ти е обикновен принтер. Абе, според нас, има ли са още сток? Ей, тук, Той е обикновен. Да, има. Не бе, ей, тук. Да, обикновен. Ей, тук, бе. Да, има. Може да се опиташ някой. Запалка. Не, брат. Да? Аре на бас, че някой от тези ключи отварят оная вратичка. Може и не. Стой! Имам батерия навън. Дай цели си? Виж, има... Дам батерия, ако искаш. Брат, има дрехи за охрана. Аз съм просто да ми го прати, защото нямам какво да снимам, бе. Да, е добре. Мемори. Виж, Намерих джакпота. Намерих джакпота. вижте, Намерих джакпота. вижте. Моля, намерих билети за вход. Охмити, сприти, бе. Като казахме тихо, бе, момчета. Моля се. Намерих билети за вход. Какво вход ли? Билет за вход. Да? Чакай, за мен. Брат, дай да си вземем някой от тези. Има ли още такива? Кочан номер 4. Кочан. О, монитор. Това трябва да си го взема. Да, той е лаптоп. Не. Момчета, да ви прочета ли какво току-що прочетах вътре? Ай. Сервитьор, барман, сервитьор, портиер, барман, сервитьор. Това е ресторант. Той е музей, галерея и ресторант. Дайте да видим номерация. Виж, какво предлагам? Не само за да го предложа да Ама, Нали вижте. имаме? Дали Ама приготвяме? вижте. Мога ли да ви кажа нещо? От пистолета. Нали в момента готвям сайта на Вандарна? Да. Аре защо? Просто някой от вас, аз няма да мога да ги взема, защото моята раница е пълна. Ти не си забелязал или ти не си забелязал. Аре да вземем такива и просто да ги документираме вътре. Да, бе. Стокери! Вот кинь просто
подожди. Не, я Послушай. понял, что он сказал, я понял, что он Не, я не это хотел тебе сказать. Просто прикинь, у тебя нету денег на 15 сентября в школу, и ты просто приходишь сюда, все есть. Ты Сталин. Не свои. А, соца. Соца, брат. Соца. Тук има някакъв кабел. О, мне такой Момчета. Това кабел за това ли? Това е кабел... О, усетих се за какво е това кабел. На него му... О! Виж, что това е за парти. Момчета, това е кабел за... Ей, тука. Това е кабел за фурна. Тука. Има слушалка. Представете си какво е на тази Мини-касета. касета. А той работи ли? Не си Може да го включим? Къде? Ама къде? Ела. Къде? Вижте, купувам този паметник, ето ти. Милион, 2, 3, 4 милиона. Ама не дей сега, остиги някой от тези тук, защото после ще научи върнем да 4 вземем още. милиона лева. Варна, граф Игнатиево. Варна, Владислав Варничек, 281. Игнатиево. Смотри, это мы нарисовали. Давай подожди. Что? Ну, его. Кого его? Ты знаешь кого. Да вземем документите, момчета. Да вземем документите. Забелязах, брат. Работи надолу, брат. Виж го вътре. Виж го вътре, брат. Holy shit. Оттам съм. Что вы дела? What the fuck? Това точно по принципите трябва да се облегнем, брат. Опа, главата ми. Йоу. Что? What the fuck? Да, представи става Аре да на паднеш. борт. Аре, да долу. Да, умирам. Аз слезам.
Yo, that's so creepy. Брат, занюхай тока. Holy shit, Мали! Oh fuck. Разбирам, че се в момента над мене, но искам да погледнеш на сам човек в момента върле. Паметника е разделен. Единственото нещо, което да е пуска. Стой. Абе да се умита малко. Брат, бързо слизаме. Чакай, чакай. Моля. Значи така, избягахме от полицията. Сега полицията разпитва хора. Сега полицията разпитва хора. Не, сега полицията разпитва хора какви момчета са влизали вътре в паметника. Ние избягахме успешно и така.